Здравейте, аз съм Хиксус и днеска ще съобща на малко лоши новина. Изтрихвам сайта ми към Survival по някаква странна причина, защото ще следва в 7 да искам. Искам следва в 7 и съм просто сипан, тъй че започваме от начало. В начало разбирайте, почвам да се развивам от начало всичко. Малко ме гадно. Само това. Някак си само те си спасили. Някаква идея как и защо. Това ще се заминали. Аз мисля, като има малко напредък да се върна. Така само да кажа, че се изстрелят и да. Като има лек напредък ще се върна. Само докато печеля рано искам да споделя, че за Mental Gaming минавам на четвърти и последен кръг. Мисля 4 или 5 човека сме. Тая вечер от 10 часа, мисля, че да, от 10 часа тая вечер е четвърти кръг. Днес сме 30 март 2015. Тая вечер ще е четвъртия кръг. Надявам се да принимат, нали? Не че се надявам, просто там са супер големи пичове, аз не мисля, че дори се служавам да бъда там, обаче сигурно, щом съм стигнал до тук, бих могъл да спробвам да направя нещо повече, отколкото да се предам. Просто е така да се да, само това исках да кажа. Сигурно там ще убия малко животни, защото имам животни. Да си направя храна. Да, ще се включи като направим, като има напредък, защото исках просто да кажа за кандидатурите и да. Да, тук що служих Iron да се пече, намалих малко повече от половин стак. Опа, звънът ми пускай по секунда. Така продължаваме, тук с мен е то същия, дето и миналия клип участваше. Гамто, че ми се изтриха айтемите и се спечеля рано да си направя сети и такива. Странно защо обаче само честа до енчантинга ми се запазиха нещата. И това с 12 лапис блока, стаки, нещо там. Лапис лазули и една диамантена лопата, която ще енчантвам след малко. Само да се увеличи тук. Секундата увелича малко така. Я кай нещо. Тогава е, такова за Майнкрафта и аз сетих за моя сервера. Играй си де. Също да. Аз продължавам. Имам с диаманта. Оле, колко си богат. Аз имах, колко имах бе? 20 и нещо. Ма ги купах с Fortune 3 или 2, не помня. Трябва да си довърши сета. Касети. Айрон. Аз съм пък Айрон. Аз съм с лапис озури си. Това не е възможно, освен ако не ти е модната Майнкрафт. Ако ти е. Викаш да ни те издавам сега. Да. Ебо, като си хвърлям, сега ще справя нови. Сега съм щитови аз. Аз съм хакер. Лошо момче, лоша батка си. Нямам и големи ръки. Много. Не, купра се. Екстази. Ако ми трябва първо? Меч ми трябва първо и аз. Само разсея виж. Марихуана че така. Имаме. Нямам я, ама още не ми даде я да употребявам. Мама ти? Мама ми кой друг? Ти дава. Това е най-якото нещо на света, бе. Кой? Знам, обаче няма смисъл сега да го казваш пред хората. Те последно ми знаят. Те си го знаят, де, ама сега. Да, ще си изтрепа малко крави. Аз мога да снимам, ако евентуално влена в ментала, ще снимам.
Защото тази вечер ще е последен кръг. Ха. Какво е? Колко часа? От 10. Искаш ли ме помогнеш? 10 часа мина. 9 часа е, бе. Моля часа. Моля, моят час пребъгна. Изкара ми я къла, бе, буклук. Майко, викам то сега ще... Не бе, те така или не че тяха пише в Значи нещо дискусия. часовника ми сега сбъркал. Сбъркал се. Объркало се, какво да правя? То с тебе и аз ще се объркам. Аз отивам да пофармам малко левели някъде. Как ти слагаш? Ти нарочно, бе. Така. Всъщност наистина часовника беше бъркал. Аз беше 10 часа. Не, човек, изкараме я къла, често ти казвам, викам, те щяха да ме впълнат в дискусията. Секунда само да проверя. Ей, те спамили, бе. Те са спомнили вика. Не бе, спамили се, впрочем съм в скайп от телефона. А чувам. На теб как ти е ника, на мен ли? Те коментират сега колко пари Веско вади от YouTube. В момента коментират Веско колко пари вади от YouTube. И те каза. Аз не им казвам. Аз не знам. Чай, ти не се чуваш и така се чуваш. Между другото се навих да си правя такова. Си правя чикън кукера на транспортна игра. Колко? Навих се да си правя чикън кукера, но ми трябва такова кварц. За какво тя пак кварц? За такова за дизайн и такова. И едно нещо, което се нарича, т.е. нещо като това като репитера, обаче другото. Да, ясно. И също минута. Момент само. Снимам от 7 минути вече. Аз отивам да таковам. Ма не, аз снимам и преди да се включи, смисъл. Отивам си пофарма някъде малко левали, защото. Аз съм 16. Чакай, беше мината. Ами аз па нямам, ще да кажа, че нямам кирка, ама имам. Аз имам айрон, какво? Сега ще ми завиждаш. Сега ще ми завиждаш. Аз завиждам. Умирам от завиждане. Ти като имаш диаманти, що не ги ползваш, бе? Да, бе, аз сега ги събирам. Манче сега, аз след малко ще записвам една и на Skywars, ще запиша и на Source, човек, защото нямам време по принцип да снимам през деня. На Source. Давай, караме 60 FPS там. Някъде. Гледай ми последния клип, 60 FPS ги държах. Уау. Аз не съм влизал в YouTube отдавна. Ако не става с мишката, бе. Може би, защото е на неудобно място. Дай ми още едно. Може ли да не зарежда толкова много чънкове? Колко? Близо 100. Аз карам с 20 FPS, какво си такова ще? Колко? 20? 25. Ей, 30 ги дигнах, бе. Искам с шейдери да ми върви на 120 FPS. Да. На този компютър едва ли. Компи си, нов компи ще върви. Ама да може да не е някаква барака. Викаш да е като твоя. Викаш да е като твоя. Моя много мощен. 32 гигабайта RAM. Та, леко е. 5 ГГц. Някаква там видеокарта не ги знам. Intel Core. С Intel майна. Аз ще съм с Intel съм някакъв Intel Celeron. Това ти е процесора, бе. Ама ги е. Аз съм по-скоро се... майко... с Intel Core i5. Intel Core i5 с 2 GB RAM. И видеокарта Intel 2,4. Са 20. Търся сега... 29 левел съм, човек, искам да дигна.
Добре, аз ще купай само още ще. Ще купам още малко, може да ида в недъра да събера малко XP и ще се Майка му да има върна. скелета. Не на клипа, не е на клипа, айде. И да, продължаваме клипа и тук що се енчатна лопата стана само ефишен с 4 за съжаление. Сега ще ходя да нафарма още малко левали долу в спаунера. Изрекиония там, да ни казвам какъв е, ма гръмна крипър. Нека ти, ха-ха. Впрочем, не съм умирал нито веднъж докато игра Survival. Тоя Survival не съм умирал нито веднъж, човек. Не съм умирал. Нали тук що те гръмна крипър? Не, взем кръв, ама нима гръм, нима убите. Така тъй ви. Ако ще чуете къде е кола, който до преди 2 минути го имаше при вас при мен половин час. Да знаете, че е вече в честовете. Експето ме... така да е 10, 15, 20, половин час, 2 часа, 15 000 часа, 2 дена, 3 дена. Да. Впрочем, тук що се усетих, че difficulty-то ми беше на hard. Сега ще го заключа на нормал. Сега го заключих на нормал. Така. Ето тук има обсидиан, давам ти координати веднага. За кое? За обсидиан. Аз вече намерих. И тук забравих, че съм оставил лава и така. Опа си пуснах. Ще им да махнем турчовете. Защото искам да си направя някоя по-хубава кирка или нещо като. Ако намеря диаманти. Се надявам, че скоро ще намеря. Чава малко. Трябва да екзекутирам турчовете тук. Спална са изрод! Така. Жигосах много. Бягай! Айде бе. Спамвайте се изроди. Айде бе. Айде бе. Айде бе. Не ще вот. Спамна се изроди. Как сега тук ще запуши. Да спамнат малко повечко. Так. Сега ще почакам малко да спамнат малко изроди. Он е явно ти да пикае. Добре, като спамнат някакви изроди там, ще се върна. Спамнаха се някакви идиотщини тук, да ги пуснем. Видим сега. Елате повече. И 5 зомбита, врачи. Помпи! Ако ми чуваш клика, да скиш. Бегай! Раз, два. Върши. Па ще почакаме малко. Чакай. Ти през вакансията ще кажеш повече. През вакансията ще кажеш повече. Сигурно. Ето пъти прочи сега не кажеш да скача. Не знам. Не знам, вика. В момента често чекам, не те чух какво каза, защото бях загледан в часа ми. Датата. Знаеш какво опияняваща в момента гледам, човек. Ще кажеш повече през това и през вакансията. Чай за момент само. Така, какво ще правя? Дали ще кажеш повече през това Да скачам ли? Да скачам ли? Да качваш. Качваш! Сигурно е. Къде сте, идиоти? Идвайте ми! Елате ми! Зомби вилиджър! Елате тук, ела. Не, помощ! Не, чакай! Не! Бегай! Искам да го хвана.
Егей! Сега ще видиш как се тъгни монята. Той ломи това зомби. Вилиджера и той само да дойде. Ева. Друго зомби. Няколко зомбита! Той. Не, фак. Не, ще трябва да го убия, не мога. Просто не мога да го хвана. То спавнер сигурно ще го направя за един хит. Все не можеш. Ще гледам клипчета, малко ли има. Сега. Ще се помъча малко, ама. Ще се помъча, къде. Ще се чуш, ще се помъча. Затварям така и пак чакам много. Това и друг път ще фарма тук. Сега да осветим. Айде, паз зомби вилиджер. Щупа меч по вас, бе. Лаш. Тук. Насякъде да е светло. Ще видим лайтинг ливо. Седем някъде нещо от него. Не знам. Обаче трябва едно такова. Добре. Така. Се връща. Чувам зомби! Мисля, че знам откъде го чувам. Мисля, че знам откъде чувам това зомби. Ясно. Не е тук. Ендермен ли видях? Айрон, изпуснал съм го. Трябва да се направя такова. Запалчици. Аз имам за видео. Аз имам. Сега трябва да правя таки. Сега се връщам към базата малко, да свършвам епизода. Още два дялата отиват. Що е? За енчантинга? И аз да имах толкова. А ти пък му наша? Нямам, изобщо никой. Честно да? Давай. За какво? Защото съм ретард. Добре, след 20 минути почваме. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Впрочем, след 20 минути почва кандидатурата четвърти кръг. Аз ще може да говоря. Смисъл, аз няма да снимам. Мисля... Не, няма да снимам. Не, т.е. там, където си говорите или нещо такова. Няма да си говорим. Добре, значи може да си говорим. Давай, двамата ще си говорим. Вчера човек на оная кандидатура ни задаха въпроси и човек, представи си хората с под 4 точки, човек ги дисквалифицират, аз бях без 4. Аз и още един пич бях без 4. Да. Такова човек да има на председателството. Викам, аз се оттървах на коса ми. Това искам ще ни казват.